Здравейте, радвам се да се видим. Разбрах, че сме на един и същ баскетболен матч. Ами да, ще уважим домакините, няма начин. Добре, ще се радвам да се видим там, но е хубаво и сблъсъка на политическия терен в един дебат по същия начин честен, както е на баскетболния матч, за да може пред избирателите да премерим идеи, да премерим аргументи и затова подновяваме поканата за дебат. И не е страх, нали? Чух вашите думи, по-скоро понякога отвращение, да не бъркаме страха с отвращението, защото не обичам да се лъжи, не обичам да се клевети. Сега, някои от вашите колеги от друга политическа сила, знаете какви слухове за 10 разпространят, което няма нищо вярно. Аз дебат с такива откровени лъжи не искам да имам. Борисов виждам, че го е страх от дебат, обаче се надявам наистина да се удържите на думата и да застанем наистина честно с хората, защото им го дължим. Предстоят избори, тежък избор да направят. Разбира се. И ние като хора, които искаме да ги убедим да ни подкрепят, им го дължим. Елате, вижте тази пълна зала, аз водя диалог с хората всеки ден. И ние така обикаляме цялата страна и вие също. И лъжи не признавам. Колко бяха, Антоне? 30, 10, 50, 10 в нашите листи, при положение, че нямаме нито един. Какъв дебат да водя с хора, които манипулират, които лъжат? Кажете ми. А имат желание да се прави. Трябва да гледаме голямата картина, господин Радев. Голямата картина е, че дължим на българския народ унищожаването на модела Пеевски Борисов. И в тази връзка тези неща ми се струват детайл. Голямата битка е друга. И затова ви призоваваме да се изправим в дебат и да си ги кажем тези неща пред всички. Така е, но разликата между манипулациите и истината е в детайлите. Така че посъветвайте вашите партньори да започнат да говорят истина.